Здравейте, мили дами! Днес ще правим тренировка за разтягане и мобилност на гърба, раменете и кръст. Не пренебрегвайте тези тренировки, макар че нямат естетическа стойност, те имат изключително голяма здравословна стойност. И няма никакъв смисъл да сме красиви и слаби, ако всичко ни боли, ако ни се схваща кръста, гърба, боли ни главата и така нататък от лоша поза и от скованост. Така че не пренебрегвайте тези тренировки и ги правете много стриктно. Има случаи, в които те са дори по-важни от другите. Освен това са много важни за правилното изпълнение на другите тренировки. Ако нямате добра мобилност в таза, няма да можете коректно да изпълнявате упражненията за крака и за дупе. Така че започваме. Днешното разтягане е от кръста нагоре. Заставаме в позиция на колянна опора и правим котешко гръбче. Хубаво извиваме нагоре, натискаме върху възглавничките на ръцете и коленете. Тук въздуха е най-издишан. Обръщаме, дишваме хубаво, опашката нагоре, главата нагоре. Редуваме така много бавно. Отпуснете се, опитайте се да не пришпорвате тренировката, да не мислите за това, което следва, за задълженията ви след нея. Отпуснете се изцяло, тялото ви има нужда от такива моменти. Още малко. И достатъчно. Вземаме неутрална позиция и от тук правим само движение в кръста. До сега движихме целия гръбнак, а сега правим само отпускаме кръста надолу и стягайки корема, прибираме опашката навътре. Виждате ли разликата? Това движение е с много по-малка амплитуда и е доста по-трудно да се направи. Когато прибирате, таза трябва да усещате едно умерено стягане в долната част на корема. Тези от вас, които имат диастаза, точно на това движение е много важно на прибирането да гълтат пъпа навътре. Отново в най-свитото положение въздуха е издишан. Логично вдишвате, когато има къде да вдишате, т.е. когато е отворен гръдния кош и отпуснат кръста. Искам дебело да подчертая, че всички дишания, които ви казвам, всички дихателни практики, са изцяло от гледна точка на кинезитерапията и физиотерапията. Аз съм медицински рехабилитатор, не съм йога учител и е възможно на моменти йога дишането да се различава в асаните от това, което аз ви казвам. В случая изхождам изцяло от медицинска гледна точка, така че не се чудете, ако има разминаване. В повечето случаи не би трябвало да има, защото те правилните неща са правилни, независимо по какъв път стигаме до тях. Достатъчно. Загряхме хубаво гръбнака. От тук слагаме ръцете малко по-напред и заставаме на планка. Виждате, че ръцете са вертикални. Корема е стегнат и прибран. От тук, без да мърдаме ръцете,
Изнасяме хубаво назад и протягаме гърба. Изваждаме лопатките навън. Изгърбваме до планка. Изпъчваме, протягаме гърба. Изгърбваме до планка. Изпъчваме, протягаме гърба. Правим така. Предполагам, има някои от вас, на които толкова бавна тренировка им е много несвойствена, но искам да ви накарам да се опитате да се отпуснете, защото хора, които функционират изцяло в симпатиковата си нервна система, т.е. в режим бори се или бягай и са постоянно напрегнати, много по-трудно свалят килограми. Просто защото кортизола им е хронично повишен. Постоянно са под стрес и това само по себе си страшно много затруднява свалянето на килограми. Трябва да се научите поне за някакво време през деня да изключвате и да се отпускате. Използвайте тренировките с мен като такова време. Просто това е вашето време. Бъдете с нагласата, че ги заслужавате изцяло, че имате право на почивка и се опитайте да се наслаждавате на движението. Дори да са ви трудни, дори да не се справяте перфектно с техниката. Просто се отпускайте и присъствайте на момента, без да мислите какво следва или какво е било и така. Доколкото ви е възможно, разбира се. Знам, че част от вас вероятно ще тренират с децата си наоколо. Пак казвам, колкото е възможно. Достатъчно. Лягаме по корем. Слагаме ръцете, така че лактите да са малко пред раменете. От тук. Изпъваме гърба, като раменете са далече от ушите. И пускаме. Правим така. Слагаме дланите на пода, главата върху тях. Дишаме хубаво с корема, така че да усещаме как кръстът се надига. Отново поставяме ръцете по същия начин. И от тук, ако ви е възможно и кръста ви се чувства комфортно, изпъвайки нагоре, прибираме и краката към дубето. Пускаме. Помните, раменете далече от ушите. И достатъчно. Отново лягаме и дишаме с корем.
последно вдишване. Слагаме главата на пода, ръцете са настрани, палците към тавана, без да вдигаме главата. Вдигаме само палци към тавана, задържаме секунда и пускаме. Това е за раменете и хубава стойка. Последен път. От тук слагаме ръката, така че да е перпендикулярна на тялото. Опитайте се да не се извъртате рамото напред прекалено много, лакътя да държите съвсем леко сгънат. Трябва да усетите опън отпред на рамото и на гърдите. И от тук с другата ръка, която е сгъната, избутваме тялото и разтягаме. Намерете си точката, в която имате разтягане в рамото и в гърдите. Сменяме посоката. Добре. За следващото упражнение ще ви трябва някаква опора. Дали ще е дивана, леглото, ниска холна масичка, табуретка. Аз ще използвам ето тази височина и тя е добра, но в случая е доста индивидуална. Има хора, при които на тази височина ще им е страшно некомфортно. Има хора, които ще могат да си дигнат ръцете на метър от пода. Това вече зависи от вас. Това, което трябва да усещате, е разтягане в раменете и гърдите отново. Така че слагате си ръцете на каквото сте си намерили. Ще ви дам 1-2 минутки да си намерите стол, табуретка или нещо. Това упражнение е много хубаво за разтягане. Ако усещате силна болка тук, в рамото, това говори, че раменете ви са доста сковани. Трябва да го правите на нещо по-ниско, докато свикнете. Когато свикнете, взимате нещо по-високо и още по-високо. В залата аз го показвам на стена и то на доста голяма височина за хората, които са напреднали. И на степер за хората, които са начинаещи. Избирате си височина спрямо вашите възможности. Така, предполагам сте си намерили някакво столче или нещо. Слагаме ръцете върху опората с абсолютно прави лакти и спънати. Тоест трябва леко да се издърпваме. И отпускаме главата надолу, висим така. Пускаме ръцете и почиваме за малко.
И сега от коленна опора правим същото. Слагаме ръцете така, изнасяме дупето назад и пускаме гърдите колкото е възможно надолу. И почиваме. И сега правим третия вариант, най-трудния. Слагаме лактите, а главата я оставяме да виси. Дланите са длан в длан, като молитва, поставени върху гръбна. В повечето случаи това е най-некомфортното положение. Внимателно пускаме ръцете и сядаме на дупе. Сядаме и слагаме ръцете зад нас, така че малките пръсти да се допират. Ето така изглежда. От тук, тези от вас, на които лактите се изключват навътре, леко да си сгънат лактите назад. И от това положение, гледайки напред, пускаме хубаво дупето напред, колкото може. Отново разтягането е в раменете. Внимателно сядаме пак назад. Раздвижваме. И заставаме на колене. Това, което ни остана, е да разтегнем китките. Слагаме ръцете по този начин и от тук сядаме колкото може назад, като пак гледаме лактите да не отиват твърде много напред, а да са равни ръцете. Натискаме, държим. Пускаме. И последно, обратната посока. Ето така. Ако ви е много трудно, може ръка по ръка. Ако ви болят китките прекомерно, може съвсем леко да ги държите обърнати. Пак казвам и ще го повтарям на всяко видео. Следете собственото си състояние. Нещата трябва да се изпълняват до лека болка при разтяганията и до умерена умора при тренировки. Който е свикнал на движение, може спокойно да си даде повече зор, но ако сега започвате, е хубаво да действате разумно. Пускаме, раздвижваме и това беше днешното съвсем лежерно раздвижване. Надявам се да сте се отпуснали, да сте си изпънали гърба, да сте си починали малко и да сте събрали сили за следващия път, когато ще правим тренировка.